Дават начало на срещата. Как ще се представи? Теодор Гаврилов започва много яростно с такава една атака, с която може да се гордеят всички представители на този стил. 3 последователни удара. Тук малко пресили кика и загуби баланс на опорния си крак. Много тежко падане. Пропуснаха кика на Виктор Кривой, шампиона на Молдова по муай-тай за аматьори. Опасно коляно сочило към главата на Кривой. Този път коляното беше за Гаврилов, който вдига публиката на крака с това изпълнение. О, какъв мощен кик в тялото! Продължава с атаката си Теодор Гаврилов. Теодор Гаврилов е основният спаринг партньор на Антон Петров през последните няколко месеца. Коляно в тялото на Виктор Кривой. Още едно коляно. Размина се левия паркът, но продължава атаката.